И така се активат тия снушката на това. Така най-елементарно. Ще снимам на Payday. Приятели, може би ще снимам на Payday. И maybe Payday 2, Payday 10. Payday 2 не знам дали ще успея да снимам, но Payday 10 ще успея. Да знаете, още нещо трябва да знаете. Това вече е много важно. И е много важно само. Ще правя, ако събера повече абонати, ще правя giveaway. И още не съм решил на какво ще правя giveaway, идеята да се съберат абонати. Но мога да направя или giveaway на Minecraft, Premium аккаунт, или на Terraria. Даже може и на Serious God Edition. И те, които ме гледат сега, могат да се участват в giveaway. Да знаеш, че кратната версия е много по-лоша от тая. От версията, която не е кратната, купената версия в Google. Много знам, но не съм си купил версията. Така ще го... Сега съм любимото си оръжие. И не е точно любимото оръжие, но по-хубаво оръжие. Тези ги мразя. Колкото и да не ми свършите, тези ги мразят. Отврат! Я спомням тук нека е. Не, аз ще да потрача. Бах си напиша как гати трудно, това сякаш някакъв бос. Също сега направя поредицата. Съжалявам, че го толкова ти пъти. Значи, ще направя поредица на Minecraft. Ще направя поредица, както казах. И може би на Saints Row. На Saints Row ще пълна да направя поредица. Да видим къде ще направя и няма да направя. Идете и вие да искате. Не мога да направя поредица на каквото и да е. Не ви пука. Нищожните. Да, си вадя шоткана, но не се занимават с тях. Бахти, патроните. Бахти, сега и тия. Стана много напред. Сега ще пробвам да не умирам. Аз няма да се умирам. Но по-наклонични нива ще умирам. Добре. Вау. Добре. Бахти. Скочи ми измерителец. Да, пата това беше. Аз не го чувам това. Добре. Съжалявам, че играя без звук, просто не ми се играш с звук. Та игра е интересна, но с звук на мен не ми се играе.
И ето открих първи... Не мога да го кажа пъзелна част от пъзела. И... Гати красивата. Бах ти е зад мен. Бах ти тъпия. Бах ти, видяш ли го това? Бах ти тъпия зад мен. Чакай да го писам. Това и това. И сега, това ще е последната мап, който ще мина в този епизод. И след това ще го запаметя, ще го свърши и ще го запаметя. Това мап е доста голямо, затова не знам, тук ли да спрем? И да, тук да спрем, защото не се играе. Добре, да знаете, ще правя поредица и ще продължа епизодите. И това беше от мен. Алфа Ранг и айде